Дайте да се разсъдим малко с следващото страхотно видео, да си поговорим за малките големи хора, за величината на таланта, за това да умееш да се продуцираш сам, защото и това е част от таланта. Ованесто Русян, който е един страхотен независим артист, се е срещнал с Силвия Канин. Нека да го чуем. Говорим си днес с Ованесто Русян. Разкажи ми за моноспектакъла «Малкият Пучи». Това е моноспектакъл авторски. Сам съм си писал текста, всичко съм си сам, както обикновено. Имаше предпремиера преди 2 години в рамките Нощта на театрите, но това нещо го замразих. И отскоро го игра в София. София, сега на 28-ми имам в заведение «Графити». А след това март месец в Фотосинтезис. Защо заведение? Тук е ловката. Ами защото действието се развива в заведение и просто реших, че вместо да построя заведение на сцена, по-ефтино ще ми излезе да отида в заведение. Кажи ми колко е малък малкият Пучи? Малкият Пучи е много малък. Той си е малък, е като мене. Айми, че голям. Кажи ми ти, кога си се чувствал най-малък или кое е нещо, което винаги те кара да е така да се смалиш? Чисто житейски ми се случило да ме проверяват полицаи на улицата. Без причина се държат нагло с мене, на ти да ми говорят, да ме карат да си свалям дрехите там да ме проверяват. Така в някакви такива ситуации съм попадал, ми е било неприятно. И съм се чувствал безпомощен, защото нищо не мога да направя. Иначе всяка една секунда в тази държава човек може да намери поводи и причини да се чувства малък. Но така да е, опитва се човек да бъде силен и да се бори. Самбо тече. Всъщност, когато знаеш движенията по самбо, трябва ли да го използваш това самбо според теб по-често или да си го пазиш за себе си най-добре? Ние арменците сме силни в борбата. Виждате... Да. Какви успехи и резултати постигаме. И сега аз се боря, пък то си ми е отвътре ми идва тази борба. Малкият Пучи, прочетах, че той е намерил начин да се хареса на всички. Има ли начин да се харесаме на всички? Да. Единственият начин да се харесаш на всички е когато започнеш да улавяш своите минуси, уголемиш ги и се самоиронизираш. Това е 100% работи. Ти каза, сам съм си всичко. Може ли човек, като е сам за себе си всичко да се получи и да няма поне 5-6 пробойни, които да лъснат накрая? Специално за изкуството от театър, разбира се, не може всичко сам да прави човек. Не може да разбира от всичко. Независимите творци трябва сами да се продадат. И това е слабото звено, в което слабо звено, нали, ти не си менеджер, нещо не разбираш как точно да... продадеш, ти не си търговец. Всъщност да, много хора казват, че най-успешните хора са тези, които могат да се продадат добре. Ние, които не успяваме много добре да се продадем, не сме ли малко обречени? Обречени сме до там, до където се опреме до стената. Като ни подпре работата до стената, все се намира начин. Искам да ви кажа, че Ованесто Русян е от любимите ми съвремени български актьори от новото поколение, които освен на театралната сцена прави невероятни роли в киното. Наистина, защото, знаете, има разлика между това да си актьор на сцена и пред камера. Изключително органичен, изключително силни образи изгражда. Много се радвам на това, че той е избрал да върви по пътя на независимия артист. Макар, че има... Аз това не мога да го разбера, защото може би България пазара е малък, но не знам дали на големия пазар, примерно в Америка, в Англия, в някои други държави има такова нещо като независим артист. Ви продуценти трябва да кажат, добре ли е, не е ли добре. Имат агенти, които да ви кажа, също не разбирам това, какво означава независим артист. Не е част от трупа на театър. Не, аз разбирам това. Това обаче означава, че ще остане в формата, извинявам се, че ще взема метафората от неговото представление, малкия Пучи. Никога не можеш да пораснеш и да надскочиш някакъв етап, ако работиш сам. Сам човек е за туалетната единствено и само. Смисъл, в общи линии винаги ти трябва екип и трябва да едни неща, които трябва да се случат, за да можеш да надраснеш. Да вижте какви сте цели. Ако е извън групата, той се справя добре и прави. Но той е прекрасен актьор, съм абсолютно съгласен. Уникален. То тук има интересна тема за малкия човек, но сигурно нямаме време след. И за малкия човек и за това той сам си пише нещата, сам ги прави, прекрасно ги прави, но сам дали може да се продава достатъчно добре, защото имаше и тази тема. Ако имах
хора, аз мисля, че хората на изкуството не могат да вършат и тази работа. Трябва някой да се погрижи за тях, някой да ги менажира, някой да ги продаде, да стигнат до повече. Трябва да не могат, но като цяло в един развит пазар на изкуството, както казва Юли, всеки артист има своя... Задължително. Не можеш да отидеш сам да се представиш в театъра. Не можеш да говориш с директора на театъра ти. Но това е много специфично, актьорско-продуцентски въпрос. Мен наистина ми е любопитна темата за малкия човек. Това е велика тема, която е в основата на куп значими литературни произведения. Ясно, че никой не възприема малкия човек ръстово, защото може да има човек, който е 2 метра и да бъде малък човек, да бъде дребна душица и същевременно да бъдеш един Чарли Чаплин, който да имаш е такава някаква душа. Така че това да запазиш нормалността, човещината, това е всъщност значимостта на човека. А има и една друга тема за обикновения човек, който няма особена професия, няма особен външен вид, няма особено добри приятели и бива много често мачкан и унижаван. За съжаление, това го има. Това е вече обикновения човек. А това, което той каза, че има формула да се харесваш на всички, според мен, в момента, в който се харесваш на всички, тогава представяш да се харесваш на никой. Да, и аз така мисля. И на себе си включително. Защо не трябва да се стремиш да се харесаш на всички. Важното е да правиш това, което правиш с любов, да го правиш правилно. То сигурно е така, но аз мисля, че всеки артист е зависим от одобрението на хората и на публиката. И се бори за това, че е невъзможно всички да те харесат, е факт, но... Все пак, това, което каза той с метафорично казано формулата, когато няма претенции и когато има до голяма степен самоирония, ставаш симпатичен. Голямо оръжие. Самоиронията е голямо оръжие, факт. Така е, но не можеш да се харесваш масово на всички. Ако е така, това не е нормално. Винаги ще намерят какво да кажат голяма част от хората. Голямата част от хората казваме реклами. Добре, част от хората съм аз. Голямата част от хората съм аз, Юли. Ти си най-голямата част. Големия малък човек. Огледайте хубаво тези недостатъци, защото веднага след рекламата ще ви провокирам нещо, няма да издавам. Добре. Да. Ето, а какво каза. Пише? Айде, голям си, голям Юлка. Вижте ги хубаво, да. Може да мисли. Да. Реклама. Да. Пише ли реклама? Събира билки.